чел. Аде, качи се, бе. Еба ти пиеницата, аде, бе. Какво се прави, не се прави, бе. Аре, ме манга. Аре, пари го за джепа, не се прави. Там стои отпреди, бе. Там, не знам защо. Го, бе. Браво. Майк човека. По-напред седни, бе. Майк, той път няма още като сам. Да, бачи. Яко. Дали се ме мангал? Пари го и за опаска, как се по-стабилен. Няма. Това боли на топ. Давай, пак, айде. Аде, качи се. Пари го за ушите, Давай, пак. Аре, дай, бе. Дай още веднъж. Аде, дай. Последно, аре. Пали, аде, дай ти, аде, дай. Как да ти избистри главата? Ма за цигана ли си запалиш? Аде, бе, каубой. Плесни го показа, бе. Аре, газ. Върни ми цигарата, идиот. Чай, аз съм. Давай, качай се, пак. Абе, това му щупи. Бейби, пияните бикове се. Дай го тук. То ще те метне на майка. Аре, бе, зимно, бе. За кой? Аде, че нямам повече да снимам, бе. То също се разбира. Вие правите най-много издържа. Това е трезвен. Дай, държи се. Добре. Трябваше го фана за ушите. С чигото убих, бе. Пак, айде. Аре се почели, че да обикне метна на майка. Аде! Тебе знаеш как ти сме така? Удари го в лицето. Слушай. Искам после да го гледам. Снимаш ли? Да. Газ? Аре, молец! Молец срещу бика. Битка на титаните. Приби го, Палец! Усили го, Ама оставим го да ги изядем, бе. Аре, хой на пием. ще го закова, той ще го направя на мръвки.